Здравейте, адвокат Текимджиев. Здравейте, Де- Радо. Здравейте. Делото, което заведохте 2010 година срещу Пловдивската община е прецедент в България. За първи път граждани успяват да осъдят общината заради мръсния въздух. Какво се промени към по-добро от тогава? Има осезаема промяна. Града определено е по-чист. Друг е въпросът, че тази промяна не е достатъчна. И ако показателите на фините прахови частици са коректно измервани, все още ще се види, че броят на допустимите превишения значително надвишава максимално допустимия брой от 35 дни в годината. Казвам, ако измерванията са коректни, защото една от най-ефикасните екологически мерки, която общината и РИОСВ предприеха в изпълнение на решението и на натиска на Европейската комисия, беше да преместят измервателните станции, които отчитаха най-притеснителните пикови стойности и най-висок брой превишения от централната градска част в периферията на града, където по разбираеми причини замърсяването, специално с фини прахови частици, е по-малко. Но така или иначе, включително и колеги юристи от общината, ни казват, че в резултат на това близо 10 годишно дело, цели отдели в общината, отговарящи за чистотата на атмосферния въздух, отговарящи за трафика, автомобилния трафик, отговарящи за чистотата на града като цяло и които до този момент само са подписвали ведомостите за заплатите си, работят на пълни обороти и увеличават щатовете си. Така че се надявам да има някаква устойчивост в тези достижения и това да е добър повод за формиране на институционална памет и култура, която да продължи и след ефекта от решението, което между другото все още не е изпълнено. А има ли някакъв механизъм, по който общината да бъде задължена да поставя измервателните уреди на място, което да отчита реалните стойности, а не в периферията на града? Не бихме могли да я задължим ние, но цялата логика на нормативните актове на Европейската комисия, различните директиви, регламентиращи тази материя, е, че тези измервателни станции трябва да бъдат именно в невралгичните точки, там където най-често има опасност от такива превишения и там където е най-вероятно такива превишения да се случат, защото това не са само станции, които обслужват статистиката, а станции, които би трябвало да алармират незабавно властите, а те от своя страна да своевременно да предупреждават гражданите за тази опасност. Именно по силата на тази логика би трябвало тези измервателни станции да бъдат там, където риска за екстремни, застрашаващи живота и здравето на хората превишавания е най-голям. И за това сме сезирали също Европейската комисия, която по добра воля би могла да извърши проверки и да санкционира държавата, включително чрез наказателна процедура, каквато вече има за трайното несъобразяване с допустимите нива на фини прахови частици. А какво не се промени откакто спечелихте делото? Остана същото или пък дори се влоши? Можете ли да обобщите? Не, просто общината стана по-хитра, някак си предпазлива, по склонна да полага повече усилия за имитации на резултат. Така че е на лице една комбинация от една страна на реални, макар или недостатъчни подобрения и постижения, от друга страна значително повишаване на капацитета на общината за имитация на промени и там някъде в тази мяра между реално постигнати резултати и имитации, включително чрез тази промяна на местоположението на измервателните станции, която не позволява реално да бъде отчетен напредъка, който несъмнено съществува, там някъде е заровено кучето, там някъде е истината. Но в момента никой не би могъл да каже колко
атмосферния въздух в Пловдив е по-чист от преди 12 години, когато започнахме това дело. На практика няма реални данни. Няма реални данни, но все пак живеем в този град, сетивно усещаме нещата. От немай къде станахме експерти и по чистота на атмосферния въздух, и по климатология, водейки това дело и успорвайки десетки експертизи, така че разчитайки на сетивни възприятия и на тези индивидуални измервателни станции, които успяхме да мотивираме немалко граждани на Пловдив да си монтират в домовете и които да бъдат един коректив на изкупаните стойности на официалните измервателни станции, все пак имаме някаква представа. Съществено е намалял броя на мите с фини прахови частици, но още сме твърде далеч, вероятно поне 2 пъти над допустимите норми от 35. Почнахме дело, превишенията бяха над 100. А какъв тип ресурси, може ли да обобщите, са нужни за подготовката и воденето на едно такова дело? Говорим за човешки ресурси, финансови ресурси, експертизи. Ретроспективно бих ориентира, макар че когато започнахме това дело като ентусиасти, нямахме никаква представа нито колко време ще продължи, нито колко ще ни струва и като финанси, и като време, нерви, разочарование и така нататък. От гледна точка на финансово изражение, между 10 и 15 хиляди лева са разноските за такси, най-вече за експертизи. Тук не включвам никакви адвокатски хонорари, защото ние самите сме адвокати и сме главни ищци, главна страна в това производство. Но ако вашата идея е да водите подобни стратегически дела, вероятно би трябвало да калкулирате поне още толкова средства за адвокатска защита пред 3 инстанции в един дълъг и изтощителен процес по колективен иск. А иначе бяхме подкрепени от над довериха, макар че в един момент ситуацията стана твърде критично, тъй като след като делото беше загубено на 2 инстанции и се очертаваше да бъде загубено и пред Върховния касационен съд, ние, говоря за основните 4 души и организации, които заведоха това дело, бяхме поели гаранция, бяхме обещали на тези 100 души, които ни подкрепиха, че няма да допуснем те да бъдат задължени да платят дори стотинка във връзка с това дело. Така че тогава ситуацията щеше да бъде наистина драматична от финансова страна. С какви основни трудности се сблъскахте през целият този процес? Основните трудности бяха свързани с некомпетентността и нежеланието на първата и втората съдебна инстанция да проумеят правните стандарти и на Европейския съд по правата на човека, и от европейското право, които в случая са задължителни, а именно, че тези норми за пределните допустими нива на фини прахови частици и като брой дни в годината и като степен на концентрация на фините прахови частици в кубически метър въздух, това се задължение за постигане на резултат, независимо от климатичната предиспозиция на конкретното населено място, независимо от усилията, които полагат публичните институции. И първата и втората инстанция по парадоксален начин приеха, че е достатъчно общината да се е постарала да приема програми и да плаща значителни суми с нашите пари, разбира се, като данъкоплатци, за климатични модели, за програми, за стратегии и на всеки 5 години да отчита, че те не са изпълнени, без да се грижи за реално постигнатия резултат. Но пък именно признаването в тези 5-годишни отчети на общината, че заложените цели не са постигнати, което вероятно е правено с корупционен привкус, за да
може да се мотивира ново възлагане на нови поръчки за такива климатични модели и програми, които струват наистина много, но те ни послужиха, за да докажем, че общината е била добре информирана, че техните усилия, каквото и да означава това, не дават желания, дължимия резултат. И въпреки това нищо не е променено, не са променени тактическите стъпки за реализация на тази стратегия. И общо взето всичко се изчерпва с един документов оборот. Програми, стратегии, климатични модели, които се плащат с нашите пари и никакви ефикасни, полезни действия за изпълнение на набелязаните цели и за преодоляване на дефинираните в резултат на тези климатични модели проблеми. А за делото сте получили поздравления от колеги от цяла Европа. Какво е значението му в международната практика и в българската? Получавахме по-скоро запитвания за това как точно сме успели да убедим българския съд, каква е била процесуалната ни стратегия, колко време е водено делото и така нататък. Не мога да проследя и да имам някакви измерими критерии за въздействие на това дело в други европейски страни, защото в голяма степен то се решава на база на приложимо национално право, плюс някои европейски стандарти. Но за разлика от решенията на международните съдилища, решението на един национален съд като българския не е пряко приложимо в други държави. Но все пак има някаква обратна информация и тя идва основно през редица решения на Европейския съд по правата на човека от последните години, решения срещу Германия, срещу Швейцария за неспазване на програмите на съответните правителства и кантони в Германия за справяне с климатичните промени, т.е. там фокуса не е толкова върху фините прахови частици, колкото върху климатичните промени. Но факта, че има такива дела пред Европейския съд по правата на човека, означава, че тези хора, тези групи, тези неправителствени организации преди това са изчерпали целият вътрешно-правен ред пред националните съдилища, както и ние направихме и вероятно използвайки нашия опит, за да се наложи да стигнат до Страсбург в резултат на безрезултатната защита пред националните германски и швейцарски съдилища. Какво бихте посъветвали хората, които са засегнати от екологични проблеми, свързани с изгаряне на боклуци, с мръсна вода, с замърсен въздух, но не търсят правата си? Бих казал, че си струва, въпреки рисковете, въпреки изключително дългия период характер на тези дела, въпреки риска те да бъдат загубени, мисля, че това е една достойна гражданска позиция и това е единствения начин, разбира се, ако изключим някои разрушителни, анархистични, революционни методи, ситуацията да бъде променена, при това да бъде променена цивилизован и устойчив начин. Както казах, важното е веднъж да бъде изградена с много кръв, пот и сълзи тази институционална култура за съобразяване, за разбиране на проблема, за разбиране на нуждата от решаването му от страна на общини, на РИОСВ, на Министерството на околната среда и водите, което осезаемо промени позицията си в последните години, докато първоначално бяхме анатемосвани и от общината, и от него като отстъпници, целящи да компрометират прекрасния град Пловдив, европейска столица на културата. След спечелването на делото се видя, че има някаква промяна, че има някакво разбиране, че като граждани имаме право на тази самозащита за себе си и за децата ни. Благодаря ви много. Да се благодаря. Как желая.